Real New Home предлага под наем напълно обзаведена къща в село Влуек, близост до булевард Ломско шосе, на 10 минути от метростанция Обеля с автомобил. Разпределение: пол с трапезария и кухненски блок, 3 спални, 2 бани с тоалетни, 2 килера и голяма тераса. Отоплението е на климатици, външна изолация, видеонаблюдение, квадратура на къщата 240 квадратни метра, двор 600 квадратни метра.